Днес в 17 часа президентът ще връчи на БСП за България третия, последен мандат за съставяне на правителство в рамките на 47-то народно събрание. Украинският президент уволни шефа на тайните служби и главния прокурор на страната. Причината – многото случаи на сътрудничество на техни подчинени с Русия. България чества 85-та годишнина от рождението на Васил Левски. В цялата страна има тържества, посветени на апостола на свободата. Здравейте с обедните новини по света и у нас. Аз съм Галя Крайчовска. Последен опит за съставяне на правителство в рамките на 47-то народно събрание. Днес в 17 часа президентът ще връчи третия мандат на БСП за България. Какви са сроковете и какво се очаква след връчването? Ирина Цонева с детайлите. Добър ден! Знаете, до решението на президента Румен Радев да връчи третия мандат за трети пореден път на БСП за България се стигна след проведените в петък консултации с всички парламентарно представени политически сили, като целта на тези консултации беше той да разбере има ли готовност сред политическите сили да съставят ново мнозинство в настоящото 47-о народно събрание и да се преборят с създалата се в страната кризисна ситуация. Реално БСП, както казах, получава за трети път този мандат, както това стана в предишните три парламента и по Конституция няма срок, в който партията трябва да върне мандата, изпълнен или пък не, но според тълкователно решение от 1992 година е препоръчително това да се случи в рамките на седмица. Знаете, Корнелия Нинова вече заяви готовност да разговаря за съставането на ново правителство в този парламент с предишните коалиционни партньори от Има такъв народ, Продължаваме промяната и Демократична България. Тя на мнение, че премиерът трябва да бъде излъчен от най-голямата политическа сила, която е Продължаваме промяната и в него да има предимно политически, а не експертни лица. Премиерът Кирил Петков също каза, че от Продължаваме промяната ще водят разговори с всички, с изключение на тези, чието, цитирам, конци са дърпани от задкулисието. Демократична България, Има такъв народ, също са готови да седнат на масата на разговорите. Какво ще се случи в следващата седмица, очакваме да разберем. А днес държавният глава участва в национална кръгла маса, посветена на ползата от иновациите за развитието на българската икономика. Той каза, че това е един от основните приоритети на президентската институция. Вижте още. Някои ще кажат дали сега, в този момент, когато сме в дълбока криза, в голямата политика, трябва да говорим за политика за иновациите. Убеден съм, че именно сега, когато сме на прага на преформатиране на политическото пространство, трябва да се напомня на всички политици, които ще поемат отговорност за управлението на страната, че именно политиката по иновации трябва да бъде приоритет на всяко едно правителство. До 17 часа днес президента няма да коментира нито даването на третия мандат, нито подписаният вчера протокол с Република Северна Македония. Ирина Цонева, за очакваното днес 17 часа връчване на третия мандат за съставяне на нов кабинет. Какви са нагласите в страната за подкрепа на политическите формации? Проучване на Тренд по поръчка на вестник 24 часа е направено в периода между 5 и 12 юли тази година сред 1005 пълнолетни българи. Според резултатите, Продължаваме промяната възстановява част от подкрепата си, но ГЕРБ остава първа политическа сила. Има такъв народ и формацията около Стефан Янев бележат спад. Песимистични са очакванията за икономическото положение в страната за следващата година. Кабинетът на Кирил Петков завършва своя мандат с 22% положителна оценка за неговата работа и 70%, които го оценяват отрицателно.
Постоянните представители на страните членки се събират тази вечер в Брюксел, за да гласуват преговорната рамка на Северна Македония и Албания. Това стана възможно след като София и Скопие подписаха специален двустранен протокол с мерки за изпълнение на договора за добросъседство. Документът съдържа мерки за изпълнение от Скопие в областта на учебниците по история, говора на омразата и правата на българите. Сега с повече подробности Александър Марков. Как е защитен българският интерес за историята и за езика? Здравейте! Протокола, който беше подписан и чието съдържание бяхме ние от първите, които ви показахме, съдържа мерки за изпълнение преди, по време и след началото на преговорите на Република Северна Македония с Европейския съюз. Ето и някои от основните положения. Същинското начало на преговорите на Република Северна Македония с Европейския съюз ще започне едва след като депутатите променят конституцията и впишат българите в нея. Става въпрос за депутатите в югозападната ни съседка. Скопие потвърждава, че нищо в нейната конституция не може да представлява основа за намеса във вътрешните работи на България с цел защита статут и правата на лица, които не са нейни граждани. Ще бъдат предприети действия срещу говора на омразата, а отговорните институции ще са съответно двете външни министерства. Ще има съвместни чествания през 2022 и 2023 година на личности и събития от общата ни история, за които има договореност. И накрая, историческата комисия трябва да завърши прегледа на частта със средновековието до една година. Според експерти, българските интереси с този протокол са защитени и страната ни не прави отстъпление по отношение позицията си за езика. Всъщност след гласуването до вечера страната ни ще разпространи специална декларация, в която отново още веднъж ще посочи, че не признава съществуването на така наречения македонски език. Вижте още. Македония ще трябва да направи още една стъпка, да отвори своята конституция, да направи промените в нея, българите заедно с черногорците и харватите да бъдат вписани в конституцията. Това е въпрос на политически консенсус, който трябва да бъде направен от тях, да се прецени кога е най-подходящото време, каква е политическата тактика на отделните партии, как да се подходи. Но на мен ми се струва, че те трябва да извървят още един сложен въпрос, а именно да намерят консенсус между елит политически, обществени говорители и медийна среда. Нещо, което в България се случи преди години. Надявам се малко да се успокоят там страстите. Не малко, много трябва да се успокоят, защото, съжаление, в последната седмица и малко повече даже от седмица вече, видяхме какво се случва там, видяхме голямото напрежение, видяхме, за съжаление, не само антибългарската риторика, имаше антиевропейска, антинато, не пролича, за съжаление, да иска да са членове на Европейския съюз. И честно казано, това, мисля, че помага малко и на България, която винаги е казвала, вижте, те трябва да се реформират, дори да се започнат преговори. Подписването на протокола доведе до реакции от еврокомисаря по разширяването Оливър Вархия и той написа в Твитър, че приветства двустранния протокол, подписан между двете страни. Това създава, по думите му, условия за чешкото председателство на съвета да свика първата междуправителствена конференция със Северна Македония и Албания, за да започнат преговори. Протоколът беше пред остро от опозицията в Скопие. Лидера на ВМРО ДПМН Християн Мицкоски заяви, че партията му става твърдо на своите позиции, че няма да участва в гласуването за промени в конституцията, а без гласовете на тази партия, тази процедура изобщо не може да бъде започната и завършена. Вижте коментара му. Тие барат промена в нашите учебници. Самият Османи кажа дека ако нема напредок на комисията за исторически факти, дека може да е ново вето. Самият Османи кажа дека Бугарија не го признава нашиот јазик. Откаде му нему идејата дека е чиста формулацијата. Единствен кој што вистински почнува да преговара е Еди Рама и Албанија. А Македонија ќе оди да се ислика таму нашите политичари. И накрая още веднъж да повторя, че до вечера след гласуването на преговорната рамка и заключенията на съвета очакваме да разберем съдържанието на конкретната декларация, с която още веднъж ще посочим, че не признаваме така наречения македонски език. Ще бъдат разпространени целият пакет документи, където очакваме да намерим постигнатата от историческата комисия формулировка за цар Самуил, примерен урок, за който трябва да бъде изготвен в Република Северна Македония за 7-ми клас. Благодаря, Александър Марков, за реакциите и стъпките след подписването на вчерашния протокол между България и Северна Македония. А в Брюксел, както вече разбрахте, посланиците на страните от Евросъюза ще заседават тази вечер, за да одобрят преговорните рамки с Република Северна Македония и Албания. Премиерите на двете страни, Димитър Ковачевски и Еди Рама, се очаква да пристигнат в белгийската столица утре, за да участват в така наречените междуправителствени конференции, които фактически поставят началото на процеса на преговорите с двете държави. Ето и коментарът на първия дипломат на Евросъюза, Жозел Борел, по темата от тази сутрин.
Започването на преговорите за членство с Северна Македония и Албания е исторически момент. След толкова много години на чакане със статут на кандидати, години през които нищо не се случваше, най-после решението на парламента в Северна Македония отвори вратата за преговорите. Междуправителствените конференции утре ще поставят началото на процеса на преговори, един дългоочакван процес. Това е добра новина. Надявам се това да задълбочи нашите отношения и ангажименти към Балканите. Авиоремонтният завод Авионамс Пловдив не е получил официален документ от руската страна, с който да се изиска връщане на свидетелството на ремонтна организация, издадено от разработчика Вертолети Русия. Това заяви изпълнителният директор на фирмата Йордан Новаков по повод обявеното миналата седмица от говорителя на Външно министерство на Русия спиране на действието на сертификатите, издадени на българските заводи. Авионамс има сключени договори за ремонт, които и в момента изпълнява, а лицензът продължава да действа до края на неговия срок, 22 декември 2022 година, уточни директорът на завода. В началото на месец юли ръководството е получило писма от руската страна, че заради санкциите на Евросъюза не могат да изпратят одитен екип. Съвсем наскоро ние получихме едно писмо, с което руската страна ни уведомява, имам предвид Вертолети Русия, ни уведомява, че те не могат в предвид всички тези ограничения да изпълняват по-нататък задълженията си по договорите, свързани с конструктивно-технологично съпровождане и документален съпровод. Без значение какво писмо сме получили, без значение какво е казала госпожа Захарова, има процедура, по която това свидетелство може да бъде отнето. Тоест, освен това, че могат да изтъкнат мотивите, някой на нас трябва да ни изпрати и къде е записано това решение в руската страна и да ни постави срок, в който ние да върнем тези свидетелства. Към днешна дата такова нещо няма. Украинският президент уволни шефа на тайните служби и главния прокурор на страната. В Телеграм Володимир Зеленски посочи, че причината за отстраняването на висшите държавници са многото случаи на сътрудничество на техни подчинени с Русия. Повече за рокадите в управлението в Киев от Биляна Бонева. Приятелят на Володимир Зеленски от детството Иван Баканов, който оглавяваше службите за сигурност, беше уволнен. Украинският президент отстрани от длъжност и близката си съратничка, главния прокурор Ирина Венедиктова. Регистрирани са 651 наказателни производства за държавна измяна и колаборационистическа дейност на служители на прокуратурата, органите на досъдебното следствие и други правоохранителни органи. Още от началото на войната в Украина има недоволство срещу действията на службата за сигурност. Критиките са свързани най-вече с падането на Херсон. Градът беше превзет на седмия ден от началото на военните действия. Подобни престъпления срещу националната сигурност и разкритите връзки между служителите на силите за сигурност на Украина и специалните служби на Русия поставят много сериозни въпроси. Всеки от тези въпроси ще получи правилен отговор. 60 служители на службата за сигурност и прокуратурата са останали в окупираните територии и работят с Русия, съобщи Зеленски. Невъзможно е да се преброи артилерията, която е била използвана срещу нашата страна и нашия народ. Но определено е възможно всички руски военно-престъпници да бъдат изправени пред правосъдието. Иван Баканов е първият от най-близкото обкръжение на Зеленски, който напуска властта. Двамата са израснали в един и същ квартал. Баканов е юрист по образование. Работил е в продуцентските компании на Зеленски, след това заел виш пост в партията му, а от 2019-та оглавява службата за сигурност. Тогава опозицията остро критикува, че разузнавателната агенция се поверява на бивш филмов продуцент. Службата за сигурност на Украина има 30 000 служители, което е почти 7 пъти повече от персонала на МИ-5 и почти колкото на ФБР. Ирина Венедиктова е първата жена, главен прокурор в Украина. Тя е на поста от 2020-та. Венедиктова изигра важна роля в разследванията на военните престъпления от началото на войната. Преди месец заяви, че разследват около 21 000 случая. На поста на Венедиктова застава нейния заместник.
В Москва руската журналистка Марина Овсянникова е била задържана от полицията. В Телеграм тя съобщи, че се разхождала с кучетата си, когато била отведена от двама униформени служители. Марина Овсянникова била разпитвана 3 часа, след което е освободена. През март журналистката прекъсна централната емисия Време на Първи канал, като нахлу в студиото с плакат. Марина Овсянникова напусна страната и започна работа за германския Велт. Наскоро обаче тя се завърнала в Москва, за да уреди родителските права на детето си. Преди няколко дни публикувала снимки в социалните медии от свой протест пред Кремъл с плакат срещу Путин и войната. В Гърция продължава разследването на катастрофата с товарния самолет Ан-12. Беше са открити всички тела на 8-членния екипаж. Според някои информация, намерена и черната кутия. Земеделските земи в района на катастрофата остават отцепени. От началото на юли самолетът е летял няколко пъти и до Бургас. През 90-те за няколко години машината е била собственост на БГ Балкан, но после е била продадена на Урал Airlines. Още за обстановката в момента на мястото на инцидента от кореспондента на БНТ в Гърция Ангел Тошев. За сега има сведения, че няма нещо, което да застрашава в околността хората от някакви отровни газове и други такива неща. У нас се увеличава процентът на заразени с коронавирус. 25% са дали положителна проба в последното денонощие. При направени малко над 1600 теста, положителни са 417. Най-много заразени има в София, Варна и Бургас. 100% от новите случаи с COVID не са били вакцинирани. До няколко седмици се очаква да бъде достигнат пика на вълната от Омикрон B5, вариантът на коронавирус, който доминира в момента. Това каза в денят започва директорът на Центъра по заразни и паразитни болести Ива Христова. За сега в трите района на страната, които са в етап 1, са в сила мерките, които се предвиждат според плана на Здравното министерство. Най-добрата защита остава вакцинирането, каза професор Христова и уточни, че новите ваксини, които включват вариантите на Омикрон, все още се изпитват. Ние сме в положение на една така развиваща се вече, надигаща се вълна, като очакваме доста по-голям брой случаи съответно. Пика се достига, когато почти 100% от всички щамове, всъщност, които се секвенират, се оказват BA5. Очакваме в следващите няколко седмици да достигнем пика. Действително протича по-леко. Не по-леко от другите подварианти на Омикрон, като тях, просто защото това си Омикрон. Той дава така предимно от горните дихателни пътища клиника, която съответно по-лесно се овладява. В Русе шофьор помете 4 автомобила през изминалата нощ. Те били паркирани в централната част на града, в близост до едни от най-посещаваните нощни заведения. За щастие инцидентът се разминал без пострадали, но материалните щети по колите са значителни. По непотвърдена информация, водачът е без книжка, а автомобилът – чужда собственост. Свалени са регистрационните табели. По-късно днес от областната дирекция на МВР се очаква официална информация по случая. Колата се движеше в противоположна посока на движението и в един определен момент я загубих, защото тя с доста силен форсаж замина нагоре. Там се спря евентуално и след малко със същия форсаж тръгна надолу, обаче на заден ход. Чуваха се удари, отначало не можах да разбера в какво се удря, а се оказа, че се удря в 4 автомобила подред. Не знам какво ще е да стане, ако беше нацелил някой от пешеходците, които бяха тук. Полицията сравнително бързо дойдоха. Шофьора беше младо момче. Оказа се, че малко неадекватен, употребил алкохол и наркотици. Нали, направиха му проба. Нямаше и документи за правоуправление. Автомобила се оказа, че не е негов, на негов приятел. Два автобуса изгоряха на пътя Долни Чифлик в Пчелник. По време на инцидента те не са били в движение и в тях не е имало хора. Пострадали няма. Собственикът на автобусите твърди, че палежът е умишлен и доказателство за това е запис от охранителна видеокамера в дома му. Мъжът предполага, че мотивът е свързан с конфликт на пътя между снаха му и моторист, станал преди дни.
България чества 185 години от рождението на Васил Левски. В родния град на Апостола започна традиционният национален поход по стъпките на Апостола, който тази година има рекорден брой участници – 250. Любопитни факти, свързани с живота на Левски, са приготвили и в музея на Васил Левски. Оттам сега включваме Нели Ангелова. Добър ден от Карлово, от площада. Както виждате, вече посрещнахме тук участниците в националния поход по стъпките на Апостола. Тази година те са рекорден брой, над 250 души, които преминаха Балкана в 11 лъча. Стотици са вече и хората в Карлово, които носят Левски в сърцата си и които тук отдават заслуженото преклонение пред делото му. Новите свидетелства, за които вероятно ще представляват интерес за изследователите, са свързани с документи от османските архиви, които представляват разпити и протоколи. Те касаят чет от 1867 година. Нека чуем повече. Това са интересни документи за една не много известна чета през 1867 година, която минава почти паралелно с четата на Панайот Хитов. Интересното е, че войводата на четата е от село Войнягово до Карлово, където Левски е бил учител, с който вероятно са се познавали преди това. Минавайки през Северна България, те стигат до тук, до Карловско. Тези многобройни протоколи от разпити на четниците, на тези близки и родственици и приятели на Васил Левски, ще представляват, надявам се, интереси за изследователите по-нататък. Виждаме един млад човек, който се обрекал на учечеството си в името на свободата на България. Ние сега всичко мерим с пари, а този човек всичко само за България. Целият си живот е дал. Толкова млад. Президентът Румен Радев ще посети родното място на Апостола Карлово тази вечер, където ще се състои тържествен митинг Заря в 21 часа. Държавният глава ще приеме почетния строй на представителните части на българската армия и ще произнесе слово пред паметника на Апостола на свободата в 21 часа. Нели Ангелова за тържествата в Карлово. 185-та годишнина от рождението на Апостола на свободата беше почетена и в столицата. Пред бюст паметника на Васил Левски в Борисовата градина имаше тържествена церемония. Включиха се гвардейският духов оркестър, мъжкият вокален ансамбъл България, прозвучаха стихове в памет на Апостола. Поднесени бяха венци и цветя от президента Румен Радев, премиера Кирил Петков, столичния кмет Йорданка Фандъкова и Министерството на отбраната. Словото в памет на Васил Левски тази година произнесе философът, университетски преподавател и телевизионен водещ Андрей Захариев. Ако Левски ни вижда, той сигурно ни вижда, той с голяма радост, възрадвайки се, той оценява единението на българската нация. А именно това, че съвременната българска нация, разбирайте българското общество, е твърдо обединено около идеята за уважаването на чуждото различие, за уважаването на мнението и позицията, че българското общество за мен е убеден са в много по-голямата си част, е твърдо обединено около идеята, че демокрацията, в която съществува и която е конституирало, е твърдо обединено около това, че този е пътят. И този е пътят, който ни е завещал Апостолът. И той, сигурен съм, се радва на това единение. Европа се бори с горещините, Великобритания се готви за температурен рекорд. В страната е въведено извънредно положение. Очаква се днес и утре времето да става все по-горещо, като на места температурата ще достигне 41 градуса. Това ще бъде най-високата температура, регистрирана някога в Обединеното кралство. Досегашният рекорд беше от 2019, когато в Кеймбридж бяха отчетени 38,7 градуса. Очаква се заради горещната вълна да възникне транспортен хаос, може да има повреди на ЖП релси и електропровод. Властите призоваха да се избягват пътуванията. Здравният министър съветва жителите на острова да проявяват загриженост към уязвимите си приятели и роднини и да са в постоянен контакт с тях. Увеличен е броят на линейките, както и на операторите на телефонната линия за помощ. А вече седмица Испания е в капана на жегата. Жители и гости на Мадрид имаха възможност за кратка разхлада, защото в града се проведе традиционния фестивал на водните битки. Хиляди хора, въоръжени с водни пистолети и бутилки с вода, се включиха в уличните сражения. Началото на фестивала е поставено през 1982 година, когато група младежи решават да отворят пожарните хранове, за да се разхладят. Синоптиците в Испания уверяват, че горещата вълна отминава и от днес температурите започват леко да се понижават.
А какви температури ни очакват тук, след малко вижте в прогнозата с Влади Ковачев. Хубав ден!